откриването на този училищен музей, защото с всяко едно подобно начинание, което се опитва да съхрани паметта на времето преди нас, ние по някакъв начин запазваме нещо много важно за самите себе си. Защото, както беше казал добре един владика, историята не е просто низ от дати и факти, а историята е всъщност спомен за онова, което ние сега в днешно време продължаваме. Тя свързва като една червена нишка всички събития, личности от самото начало на човечеството и до ден днешен. И всъщност, виждайки пътя, по който ние с вас днес сме се оказали тук, на целия свят, в частност на нашата държава, на нашия народ, ние много по-добре може да разберем как занапред да положим пътя от тук нататъка и към какво да се стремим, какво да отстояваме, какви ценности да запазим в нашето общество. Така че може да изглежда нещо много скромно и така малко в една стая събрани някакви там стари предмети, но всичко това, до което човек може да се докосне, с което поколенията преди него са също така са боравили и са съхранили и са по някакъв начин са градили своя живот или своята образователна кариера. Всичко това по някакъв начин то ни свързва с тези хора и по някакъв начин ни кара ние да чувстваме нашата лична отговорност. Какво ние сме съхранили. Тоест предметите говорят за много други неща, за много хора, за много събития, които са изградили това, което ние сега тук се намираме, това училище в частно да речем. И какво от тук нататък ние трябва да осмисляме себе си като продължители на делото. В този смисъл затова и всеки учител се чувства продължител на делото на светите братя Кирил и Методий, всеки един свещеник се чувства по някакъв начин продължител на делото на светите апостол Йоан Богослов. Между прочим да кажем, че днес отбелязахме втория му празник, а в двора на неговия храм е било първото училище Кирил и Методий в Карнобат. Така че, речем, по тази същата причина преди години аз събрах всякакви стари предмети, които намерих в ултара на църквата, тези поразни шкафове и ги сложих в един шкаф вътре като и малък музей, като някакъв спомен от това какво е било преди нас, как са служили разни снимки, там и други неща. Въпросът е, че то беше малко, разбира се, тук вашия музей е по-голям, пък се надяваме, че ще се обогатява с някакви други допълнителни експонати, но аз лично смятам, че това е едно много хубаво такова начинание и затова, разбира се, с голяма радост го благословихме.